Да строиш с уважение към хората и природата е модерно. С тази идея е изградено едно от най-големите ваканционни селища по Черноморието, което отвори врати на 10 август. Марина Кейп се намира в залива на село Ахелой и е първият мащабен проект на Intercapital Property Development, инвестиционно дружество, чието акции се търгуват на българската фондова борса. Марина Кейп е свобода, лукс и спокойствие на брега на морето. Архитектурата е като естествен елемент от околната среда, израснала от скалите, свързана с водата, дърветата и въздуха. Сгради пуснали дълбоки корени, за да станат незабележима част от цялото. Зеленина, която превръща един ваканционен комплекс в истинско малко градче със свой чар и атмосфера. Госпожа Йорданка Хараламбова, кмет на село Ахелой, госпожа Русица Лисичкова, изпълнителен директор на Intercapital Property Development и Величко Клингов тържествено прерязаха лентата на комплекса. Над 400 български и чуждестранни гости дойдоха за откриването на възкръсналото царство на речния бог Ахелой. Комплексът предлага общо 741 едностайни, двустайни и тристайни апартаменти и студия, 2 басейна, спа център, боулинг и зала за сквош.